Брат, ки са тия работи, кой ги яде? Това е най-ужасният плод на всички времена. Били е бал диня. Фрут. Фрут, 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 фрут. Ето, това е. Ябълка, ес, портокал. Портокал е кул, ей, малко е кисел. Нема кефи, банан, ес. Ес. Това е синя слива, нали? Портокал е С, не, никакъв шанс. A few moments later. Били е бал диня. А, м- не, между другото. Това ще е трудно за пробиване. Или говориш пробита диня. Така как ще се чувства? Не бих. Това няма да е приятно. Това не е толкова смеко, колкото си мислиш. Знаеш кой плод може да е? А, кой ще е най-сочният? Портокал, братле! Портокал трябва да е номер едно в плода за тази работа. Номер едно. Кой друг? Никой няма го би, братле. Портокала, съгласен ли сте с мен? Портокала. Крушата, бе, братле. Крушата, братле. Ще се струши оръжието там, бе, брат. Каква круша, бе, брат. Така, това не знам какво са. Never head. Грозде. Actually, гроздето е... Гроздето е below mid, in my opinion. Динята е S. Това какво е? Манго. Май манго не съм ял. Манго, манго, манго. Манго не съм ял. Круша. Крушата е точно при гроздето. Те са на един тир. Те са на един хал. S тир. Ягоди. Боровинки. B тир, actually, много са сладки. Това е твърде... Дуди. Това дуди ли са? Blackberry. Чай малко. Личето е най-добрият плод някога. Не съм го ял. Това малина ли е? Малините са естиър. Това не е яко, защото едва му усещаш вкуса и е твърде малко. За какво съществува? Не, това е ефтир. Портокал. Портокал е много дебейтабъл. Защото за някой е С, за другия е F, тъй като горчиво, кисело, така е кисело. Ма портокалите са и много полезни. И много добре вкуси. Естиър! Портокал е естиър. Така. Кое е това? Лайм. Лайм ли е това? Май не съм го питал. Череш С. Пъпеш. Пъпеш е kinda слабо. Грейпфрута е по-яки от портокала, няма да лъжа. Ще ми се скарате, ама е по-як от портокала. Валената е S+. Аз не да ли сложих фейс? Портокала е S, ама грейпфрута е обратното. Не, братле, грейпфрута ма кеф повече. Кое е това? Кое е това? Праско ли е това? Кайсия? Не. Те са три еднакви, брат. Това не съм го ял. Май го и това. Праско е S. И това е S. Нектарина и праско, ако са това е S. Pineapple. Ам, защото може да е гадно понякога. Кокос не съм. Това какво е? Смокиня ли е това? Такова не съм ял. Не. Смокинята май е по-надолу. И без друго такова не съм виждал. Домат? Домата е плод ли, бе? Ми... Любимата ми салата е капрезе. Така, авокадо. Авокадото е някакъв нотинг бъргър, брат. Чай, всъщност... Не, авокадото е битиер. Това не знам кое е. А, и това не съм го ял. Това джини ли е? Кое е това? Джината е сложих, не знам кое е това. Смокинята е топ. Кое е това, брат? Зелена ябълка. Която да е ябълка е стира.
Това какво е? Защо е оранжева диня? Киви. F-tier. Това е най-ужасният плод на всички времена. Какво е това? Не знам. Кое е това? Това пак е такова невкусно. А, не знам. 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 Така. Те са файн. Много са мънички. Не мога да се накефя на тях. Под ягодата. А, не знам. Не знам. Не знам. Това всъщност е... Не знам. Не знам. Много е вкусно. То зависи с какво го ядеш. Авокадото има вкусна... Яйца, брат. Аз обичам яйца. А, брат, моля те, много искам да те намеря и да ти дам 5 точки. После направи за BG ютубъре. Ява да правим за BG ютубъре. Те половината ще са FTR. Хора, много сте странни. Така, такова не съм ял, такова не съм ял, такова не съм ял, такова не съм ял. What the fuck is all this? Аз не знам. Това е някакво плодове DLC, брат. Аз нямам плодове DLC-то. Какво са това? Какво са това, бе, брат? Кой яде такива работи? Къде ги берат и ги ядат? Изобщо нямам тия, които са. Такова не съм ял. Не знам, това е на кое. Това е? Не знам. Брат, аз съм много подвижен. Не може да се прави за някой. Защото няма коса. Точно не. Това е някакви други това е това брат, какви са тия работи? Кой ги яде? Кой ходи, събира и яде такива работи вместо ябълки и портокали? Те не са нормални. Аз... И тук има някакъв... Брат. Бра. Какви са тия плодове, бе?